След 30-35 годишна възраст кожата започва да се променя по начин, който не винаги може да компенсираме само с хидратация. Затова днес ще ви покажа една рутина, която работи на ниво активни съставки. Здравейте, прекрасни! Аз съм Паулина Козовска, а вие сте с Aroma Face Yoga, каналът за здраве и красота. Тук аз и моята майка Иляна споделяме интересна информация, свързана с грижата за кожата, масажни техники, фейстейпинг, фейс йога и много други. Ако темата ви е интересна, не пропускайте да се абонирате за канала ни, за да получавате винаги нашите нови видеа. Днес ще ви покажа продуктите на Dermacode. Това е професионална и персонална козметика за лице с френски съставки, като продуктите са подходящи за активиране както ръчно, така и механично. Започваме с салициловата пяна. Тук активната съставка, разбира се, е салициловата киселина, която е изключително ценна, защото е масно разтворима. Това означава, че тя може да проникне в порите, да разтвори себума и да почисти в дълбочина, а не просто повърхностно. Освен това, има и леко противовъзпалително действие, което я прави подходяща не само за мазна, но и за кожа, която губи баланс. След почистването нанасям колагеновата вода, която ми стана много любима. Това, което я прави различна, е, че тя не е просто хидратиращ продукт, а действа като проводник. Когато нанесете серум, маска или ампула на водна основа и след това използвате колагеновата вода, тя буквално помага на активните съставки да проникнат по-дълбоко в кожата. Морският колаген съдържа аминокиселини и пептиди, които подпомагат еластичността, а в комбинация с вода активира и хиалурона в кожата. Така кожата ви буквално пие продукта. Маската бих използвала само в вечерната ми рутина, когато кожата има време да се възстанови и да поеме всички активни съставки. Ако правя тази рутина сутрин, бих я направила малко по-лека, като просто пропусна маската, но следвам всички останали стъпки. Тук е момента, в който можем да си направим и един хубав лифтинг масаж. Работиме с повдигащи лифтинг движения, като по този начин не просто размазваме продукта, а активираме кожата. През цялото време използвам и колагеновата вода, за да поддържам кожата влажна. Това позволява маската да се абсорбира на максимум. Това е маска без отмиване, така че директно преминаваме към следващата стъпка. Следва ампулата с Dynalift. Това е активна съставка с растителен произход, особено подходяща за жени на възраст, когато признаците на стареене на кожата започват да стават по-забележими. Тя създава много фин филм върху кожата, който дава моментален стягащ ефект, без да запушва порите. Това е причината и ефекта да се усеща буквално в рамките на няколко минути. Преди да нанеса финалния крем, нанасям серума филър. Dynaliftът в него създава този лек стягащ слой, който изглажда фините линии и оформя контура на лицето. Като финална стъпка завършваме с крем, например флуидния крем с Dynalift, който допълнително запечатва активните съставки и подсилва лифтинг ефекта. И разбира се, през деня винаги завършваме с слънцезащита, защото това е най-важната антиейджинг грижа, особено през по-слънчевите месеци. Това, което харесвам в тази рутина е, че тя комбинира дълбока хидратация с видим лифтинг ефект. Нещо, което става все по-важно с времето. Ако искате да пробвате продуктите, имам специален промокод, който ще намерите и в описанието. Както казах в началото, продуктите се използват и в професионални терапии и обучения, което ги прави част от една цялостна система за работа с кожата. Ако вие сте професионалист и търсите ефективна козметика, с която да работите, може да се свържете за консултация с Dermacode директно през техния уебсайт. Ако имате някакви въпроси, ще се радвам да ги споделите в коментар. Не забравяйте да се абонирате за нашия канал и дайте едно палче на това видео, ако ви е било полезно.